Лудогорец срещу ЦСКА, Хилячев, Калин Иванов, Георги Русев и Радослав Кирилов са намирали мрежата на орлите за ЦСКА 1948. Шест попадения е отбелязал и Ивайло Чочев с екипа на червените от началото на сезона, преди трансфера му в Лудогорец тази зима. 5. Са головете, които Ивайло Чочев има срещу Лудогорец с екипа на ЦСКА 1948. За последно той намери мрежата при равенството 2 на 2 в 33-я кръг на миналия сезон на ФБТ Лига. 4. 4 на 0 е най-убедителната победа в това съперничество. Тя е на сметката на Лудогорец и дойде в Разград на 22 април 2021. 3. Толкова са победите на Лудогорец в ФБТ Лига срещу ЦСКА 1948. 2. Са успехите на ЦСКА 1948, когато говорим за мачове в първенство. 1. Точка и един отбелязан гол е активът на ЦСКА 1948, когато гостува на Хюве Фарма Арена. За трите изиграни мача до този момент в Разград, голвата разлика е 8 на 1 в полза на Лудогорец. А как ще си подредят цифрите и ще има ли сериозно разместване в тях? Това зависи от двата отбора, които ще се срещнат този уикенд в Разград в дерби със сериозен заряд. А и Лудогорец, който е на първо място във временното класиране, и ЦСКА 1948, който пък е шести, имат за какво да играят и всяка грешна стъпка може да бъде фатална.